момента снимаш. Не, нищо снимка. Искам видео. И имам отгоре. Ма в момента снимам. А така направо. Не, аз знам. Аз ти казах, че нямам проблеми с това нещо. Иди се прикажеш. Кога дойдеш? Трябва да се привиждам. Безкучерната ще се чуя го да правя. Поснимаш, бе. Си не ме виждава, ама. Кучко. Искам да те пратя на Буш. На бушите. И на Путин. Ти ще ми извадиш това кирливите ли? Искам да си дойде Путин, да те вкара там в циганската мала, защото там си живееш ти. Там при Путин не живе. 20 години музикална компания. Къде сте вика чиниите? Цял живот на вестник е яло това и чини. Мръсницо да не прикам къде живееш ти. Махни! Мръсницо! Да прикам ли пред камерата за какво става? Аз съм папарак в момента. Само утре, Асенко само ще ви качи в Фейсбук. Мой папарак качи Мари. Така. Мариано, я да си го прибира и това, ма. Мариана. Ей, Мариана, завеждам в пъти клуба, Мариана. Мариана, като ме прибереше една патка да гъска. Майко си ормашка. Ей, Мариана. Та черна пума. Знаеш колко марианици има? Значи има безброй марианици. Колко бойщата бие. Целият свет има марианици. Брат, остави си пари бари за нови очилца, защото Мария ще ги спука ти още на входа. Тук на майка си това. Версач. Виж какво да прави това. Версач. Да му вземе 2 лупи от лимонада да му сложи. Не снимай сви. Да щупи шета, обърни луп. Ей, сви то, че ширше в роз за палката. Войник.